Какво става YouTube? Всъщност в момента ме виждате в натуралния ми хабитат. Втория. Ако не е залата, това е другия. И това е на работното ми място. На това диванче прекарвам... Колко? По-голяма част от времето си. Като махнем времето, което делям за зала. И времето, което... съм в банята, освен и в леглото. Това е моето свещено място. И днес ще направим една тренировка. Ден 48 до целта. В момента си хапвам предтренировъчното хранене, което не е ориз в грес, всъщност е ориз. Ориз с месо, малко броколи и това е изехтин. Така че имаме 50 грама ориз, сурово състояние, което е около 100 грама сготвен. 50 грама броколи. Имаме 180 грама сготвено пилешко и 10 грама зехтин. 2 грама хималайска сол. Така както казах, тук прекарам повече си време, защото работя. Който знае, имам онлайн коучинг и общо взето. За мен няма почивен ден, работата ми е по цял ден. Гледам да съм възможно най-отдаден с своите клиенти и да мога да свърша цялата работа. Като винаги гледам да съм максимално бърз с цялата работа и да давам максимално качество. Да. Затова вземам и доста неща за добър сън, защото добрия сън за мен е много важен. И не само за мен, добрия сън трябва да е важен за абсолютно всички, защото не осъзнавате колко губите като възстановителни процеси в тялото, ако не се наспите само една вечер както трябва. Така че това, което съветвам, е да суплементирате, може би с дадените нужните продукти за хубав и качествен сън, за да имате пълноценно възстановяване, което ще ви допринесе за по-пълноценен ден, по-пълноценна тренировка, по-пълноценно да се чувствате като цяло. И да, сега трябва да го вземам това хранене и след това трябва да бъде към залата. В момента е 3 без 20 и ще тренирам в 4 часа. Днеска какво да тренираме? Днеска мога да тренирам гръб, мога да тренирам и бутаща, но мисля да направя бутаща, понеже мисля да тренират гърди. Днеска ще направим бутаща тренировка. Една идея по-слаба, но пак ще разнам, понеже правих бутащи преди може би 2-3 дена. Тоест правих рамена и ръце, но да. Както казах, в момента ако някой се интересува какъв ми е сплита, нямам такъв. Тренирам много сет. Тренирам когато каквото усетя, че съм възстановил и мисля, че мога да го тренирам пак. Тоест днеска ще направим бутаща, днеска е вторник, утре ще направим дърпаща. Сряда, след това четвъртък, според зависи как са ми краката, понеже ги тренирах. Онзи ден тренирах квадрицепса, а по онзи ден тренирах задното бедро. Ако краката са ми добре в други ден, ще ги тренирам. Ако не са възстановени, понеже имам и кардио, ще почина и ще ги направя следващия ден. Горе долу така процедирам. Храната ми е една и съща, не се е променила. В тренировъч един имам около 180 грама въглехидрат, 300 и нещо грама протеин, около 40 грама мазнини и в почивен имам 60 грама въглехидрат. Като трябва да гоним категория, все пак гоним категория и е доста трудно да вляза, но този път кондицията, надявам се, че бъде различна. Не кондицията, самия пиков процес, понеже кондицията винаги съм я докарвал, но пика накрая, той е бил проблем. Но надявам се, да го няма, той е проблем. Така че да, трябва да вземам това хранене, да свърша още малко работа и да изчезвам към залата и направо ще се видим в залата. Без шапка съм, тя ще бъде в залата. В момента ми се държа микрофона тук, защото е удобно и защото не се движа. Но залата, знаете, шапката и микрофона се закача. Който ме знае, аз изобщо не нося шапки. Аз мразя да нося шапки. Не харесвам да нося шапки, но в момента го правя единствено само заради микрофона, да може да стои на по-удобно място. Да, това е хора. Ще се видим в залата. Окей. В залата сме най-накрая. И както казах, днес правим гърди. Гърдите винаги започвам с флайсово движение. Просто няма път, в който да не ги започна с флайсово.
Защото това е движение, при което най-много мога да усетя контракция и да вкарам хубаво кръв, преди да правя тежки бутащи. Да обясня малко за гърдите, какво правим днеска. Ще направя най-вероятно 1-2-3 упражнения за гърди. След това ще направя две упражнения за рамо. И ще направя едно упражнение за трицепс, едно за бицепс. Така съм решил. Просто карам според това как се усещам като възстановен. Започваме с флайс, после ще направя някоя преса. Средна преса. За средна част, после ще направя една преса за горна част. И най-вероятно мога да направя долен флайс, зависи как се чувствам. Най-вероятно ще направя долен флайс, просто да изпомпя. Малко повече повторения, две серийки, 12-15 бройки. Казвам, всичко го програмирам на място. Не го осмислям много. И е всичко по усет. И мисля, че така съм прогресирал най-много през годините. Окей. Загряваме още. Кюжата не е бялата шапка, защото я забравих в нас. И ако искате, вярвайте, просто взех нова заради това. Това е да Dungeon Gear. И съвсем скоро ще го внасяме към България. Чувствам се малко по-изтощен днеска. Може би дефицита ме удря доста жестоко. Аз виждам, кондицията ми се подобрява много всеки ден. Да. Но това са дните, които ще решат дали си шампион истински. Дните, в които защо не се тренира, защото днеска не ми се тренира. Почуваше ми се. Но няма как. Работа трябва да бъде свършена. Окей, това беше една серия. Ще направя още две. Няма да дигам повече килограми. Тук държа основа. Гледам да вкарам повече кръв. 13, 14, 15 бройки. И след това вече мина към тежко. Тук ще бъде единствено да вкарам кръв в мускула. И ще направя, може би, една рест полза серия. Както обясних, 20 секунди почивка и продължавам с максимално бройки. Със същия килограм. Окей, втора серия. Thank you.
последна серия, като ще направя респоза, както казах. Но... секунди. Минаваме към любимата ми преса в залата. Просто няма по-добра машина за гърди. Това е машината на Леврич. И е просто уникално добра машина. Уникално добра машина. Мога да стренирам гърдите сам с нея. Толкова е добра. Малко е назад. И е доста тежичка. Колко? Два диска? Два диска на страна. Слагам 4. Не, лека по лека, слагам 3. Няма да бързам. И тук запомнете, че много е важно в тренировката да имате добро напомпване. Така разбирате, че е достигнал достатъчно кръв до мускула. И всъщност мускула работи. И имаме хипертрофия в края на тренировката. Ако нямате това напомпване, може би проблема ви е в недостиг на в прием на вода и на електролити, на сол, на тези неща, които определят дали ще ми напомпване. Мога да съм на безвъглехидрат, но хидратиран ли съм и имам ли добър прием на електролити и на други минерали и на сол, ще имам напомпване. Няма да е перфектно, но ще имам. Така че бъдете сигурни, че сте добре хидратирани. Само до тук, до тренировката, в момента е 4 часа. Съм изпил около 4 литра и половина, 5 литра вода до този момент. А до края на деня ще ги хвана към 8. Може и 9. Все пак е в Дубай. Е жега тук. Но да, и в България е жега. Честно казвам, това си натежа. Това е защото преди... Това е защото преди 2 дена тренирах ръце. И имах трицепс. В момента доста се усещам трицепса уморен. При което разбирам, че няма да го правя днеска. Или го направя най-много да направя едно упражнение просто 12-15 бройки да вкарам малко кръв и ще таргетирам бицепса. Но да. Но познавам с тялото много добре, усещам кога какво трябва да правя. И мисля, че това е целта на целия процес, когато се стремите да се подобрите физиката. Освен да я подобрите визуално, но и да я научите кое, какво, как работи. И не да си правите първи извод за нещо, че това
е как работи за вас. Тоест, видяли сте, намерили сте нещо, което ви кара на мисълта, примерно, че ниския въглехидрат е за мене. Или вече си набиваш ума, че само на нисък въглехидрат си окей. Не. Има много опции и много ситуации. Тоест, аз постоянно съм бил някакви филми и никога не съм стигнал до истинския извод. Смисъл, постоянно ми се е променял нещо. Може би, защото не е било така, защото е било нещо временно, което съм си го помислял. Така че това е нещо, което отнема време, за да научите тялото си. Мене 10 години по-късно все още уча нещо за тялото си. След 10 години от спорта все още уча нещо. Така че, да, не дейте прибързва с решения, когато разберете нещо малко. Защото има и други пътища, винаги. Добре. Това ще го бъде като първа серия, а това ще го бъде като втора серия и ще направя 3 серии. Като тук ще целя 12 бройки, поне да фана. Под 12 да ни пада. Защото това беше тежко. По принцип използвам на китници, да ги взема ли? Ще взема на китниците. Не ги използвам през цялото време, но в никъдето усещам, че съм малко по-слабичък. И където... Като днескашния ден, ако трябва да пример, решавам да ги сложа. Но ако се чувствам възстановен, починал съм малко повече и съм възстановил както трябва, няма да ръщам на тях. Това е хубава опора ми дава на китката. Но не е нещо, на което трябва да наблягате постоянно да го има. Понеже така, аз постоянно ги държите, ще ви отслабнат китките. А не искате да имат слаби китки. Аз ги използвам много рядко. И то е ако дигам някакви много големи тежести. Добре, правим. Тежко. Колко станаха? 10 пъна? 11 бройки? Нещо такова. Сега ще направя бакъл сера. Ще направя с 3 диска. За малко повече повторения. И гледам да фана. Една солидна 15-ка. Примерно. Окей. Okay. Ако някой се пита, защото тренирам с дълъг ръкав в Дубай, където е 42-3 градуса в момента, и е пустиня, и е жега. Това е защото обичам да се потя по време на тренировка. Ако не се изпотя по време на тренировка, имам чувство, че не съм тренирал. Така съм. Плюс това, което ме знае, генетично тялото ми задържа малко повече вода. Което е добре и не е добре. Първо добре е, защото ме предпазва от контузии, но не е добре, защото може да залъжи психиката ми и очите ми как изглеждам наистина. Защото под тая вода има дефиниция, която е скрита над водата. Има хора, които стоят много сухи, без никаква водна задръжка, но страдат от стави. Аз не съм от този тип. Не страдам от стави, никога съм нямал никакви проблеми. За сметка на това, да държам повече водичка. Няма пълно щастие. И климатика псът на 16 градуса в залата. Дори не го усещам. Залата се усеща се, но е... Не знам, 20, 25. 20. 22-3, хайде. Окей. Okay. Последна серия. Трета. Десятка. Отказаха ме. Добре, минаваме към следващото упражнение. Горна част. Това е втората ми любима бутаща машина в тази зала.
Hammer Strength. За горна част мисля, че по-удобен, но това няма на пазара. И както винаги, 15 грама есенциалки. Тук ще направим само две работни серии. И после ще направим още две работни на Флайс, може би. Добре, искам да усетите тежестта. Каква е? Знам, че е лека. И директно ще скоча на тежка серия, т.е. следващата серия целя 6 до 10 бройки и ще сложа 4 диска. Най-досадната част, когато трябва да дигаш с тежко, че трябва да го товариш това тежко. И още по-досадното, ще трябва да го разтоварваш. I know. I know. This way I feel it better. This way you feel it better? Because I picked the way myself, you know? Yeah. I need to feel... Thank you. Нека го направим 6 бройки целим. Минимум под 6, да не падаме. Всичко над 6 се признава. Или до 6. Окей. Седем. Седем е добро число. За седем съм доволен. Все пак правим трето упражнение. И общо взето сега, като направя втората серия, вече няма да се усещам гърдите. И тогава вече трябва да прибегна към леко. И много концентрирани движения, флайсово най-вероятно, защото бутащите вече няма смисъл. Две тежки бутащи са достатъчни. Та-да, в момента общо взето какво става. Случва се така, че имам зареждащи дни, където ми се дава малко повече въглехидрат и пак не е много. Говорим за един зареждащ ден от може би 500-600 грама въглехидрат, след което минавам на ниските си дни. Докато съм на високия ден, използвам високия и следващите 2-3 дни след него да избутам да направя възможно най-тежки и хубави тренировки. След като завъртя този цикъл и ми дойде пак ниските дни, правя тренировката на 70-80% от макса, който мога. Тоест аз пак давам максимум от себе си, просто не мога да вдигам същите килограми, същите повторения. Поради липса на енергия и на гликоген. Колкото и химия да вземаш, имаш си лимити. Дори на химия по-бързо възстановяваш, да, но пак си трябва възстановяване. И най-важното сън. Не се ли наспиваш както трябва? Няма смисъл. Не можеш да спиш по 2-3 часа и да се подготвяш за състезание. Съня е нещо, което трябва да е приоритет. Преди сън, аз лично в момента вземам доста добавки, понеже ми е вдигнат кортизола, стреса. Стреса ми е вдигнат поради многото пътувания, покрай подготовката, през която ми е на 16-седмична. Целен стрес с хора. И отделно с клиенти, който ми е с работата ми. Доста стрес имам в живота. И преди сън в момента вземам 2 грама габа, 10 милиграма мелатонин
500 мг магнези безгликцинат, 50 мг цинк и общо взето е това, да. Но това е моят коктейл преди сън, който... А и борон вземам също. 4, 6 мг, 6 мг борон. Това е моят коктейл преди сън и наистина заспивам изключително бързо. Будя се да ходя до туалетна, да, но като легна съм като опиянен. Нещо, което е много в тази зала. Аз не вейпвам, но много от хората тук вейпват и могат да си вейпват спокойно в залата, така че гледате просто хора минават и вейпват наоколо, но аз не съм фен. Окей. Okay. Ползваш и направя отново. Не обаче. Добре. Минаваме към преса на Смит машина, шолдър преса, рамена, и след това ще завърша с флайс. И след това средно рамо. След толкова бутващи упражнения, овърхед пресата е тегава. Мен рамената е много силна мускулна група, но бях спирал да правя бутащи движения изцяло над глава. Който ми е гледал TikTok клиповете, знае, с 50-55 кг дъмбели за по 20-25 бройки раменни преси. Имам много силни бутащи движения, обаче получих възпаление нервно в ротатора на дясната ръка. И от тогава си казах, няма да правя повече преси, но и предното ми рамо като цяло е много доминантно. И това беше още една причина да спра да правя преси. Но сега съм се решил да добавям просто по едно упражнение. Overhead press. Да, имаме диски половина страна. Тоест това са 60 кг. Лоста не го бра. Макар че тук лоста има съпротивление. Нормалната смит машина. На повече нормални смит машини лоста няма съпротивление, докато тук този има. Този има около 10 кг съпротивление. Да кажем с 70 кг, а не с 60. И това е леко. Та в момента употребявам BPC 157 и TB 500 абсолютно всеки ден. Слагам малко по-голяма доза за възстановяване и за стави, за сухожилия. Най-вероятно ми помогна да си оправя ротатора, защото в момента ротатора ми изпитва много по-малък, почти не изпитвам дискомфорт в ротатора, докато изпитвах дискомфорт до преди 2 седмици. Добавих BPC и TB в комбинация. В момента изчезна този дискомфорт. И нямах дори мотивация да правя раменни преси. Нямах вътък, защото знаех, че изпитвам болка, докато в момента е добре. И да, BPC и TB определено са много добри пептиди, които помагат за възстановяването на сухожилия, на травми, след оперативни, след гинекомастията, като ми я правиха, ги използвах. Така че, който се интересува към тези пептиди, работя с компанията BioLab. Имам код за отстъпка, който е валаян, както винаги, знаете го. Може да проверите сайта им и да се поръчате. Ако някой има такива проблеми с стави, сухожилия, след оперативни, може да ги използва за възстановяване. Това, с което правя като дозировка, е: миксирам 1 мл
антибактериална вода с разтвора прахообразния и слагам по 10 единици всеки ден. Като го инжектирам подкожно в корема, а не локално, понеже не знам, все тая, мисля, че е едно и също. Мисля, че разликата е много малка. Окей. Да видим тя как ще съм, мисля, че са леки. Това бяха пред 15 бройки. Речих малко повече повторения да направя, но ще направя още една серия. Това ще го броя като първа, ще направя още една, която ще бъде с малко по-тежко. Правилно не казвай, не доразказах, но аз работя с GASP. С GASP работя от 2 години, компанията за оверсайз дрехи, но в момента с Абдула сме решили да почнем да шипваме The Dungeon Gear-а до България. Както виждате, целият The Dungeon Gear, понеже много хора ме питаха откъде са тениските, откъде са свичера, бузите и в Instagram. Всичко е от тази зала. И повече са оверсайзд, предимно са оверсайзд. И е много удобен фит. Са много готини. Така че, да. И доставката става много бързо. Ще става може би за 3-4 дена по DHL. Окей. Нека да видим тази сега какво ще направя. Търся поне 6. Сложих още половин диск. Тоест имаме 2 диска и половина страна. В момента броя килограмите заради вас. Реално не се броя колко килограма дигам вече. Но 40-50. 110. 110 килограма. На Смит машина. В пика ми, off-season, правих с 3 диска и половина на страна, което е 120, около 150, около 150-160 кг. Да. Окей. Това беше четворка. Добра серия. Не съм направил серията както искам. В случая исках да направя 6 бройки. Направих 4. Ще дропнеш, ще направя още малко. Отново на усът. Казах съм, няма да правя долен флайс, понеже гърдите ми вече са леши. Не си усещам гърдите, като не си усещам гърдите, просто няма смисъл. Защото направих 3 серии флайс, направих 3 серии за флат бенча машината и 2 серии горна. Това са 3, 6, 8 серии. Това ми е втора тренировка за гърди, не е първа. Така че на първата мисля, че имах около още 8-10 серии. 10-18 серии, 18 серии, 20. За гърди са доста за седмицата. Минаваме странично разтваряне. Ще направя 3 серии. И това е много хубава машина. Отново на Strife. Както при при разгавача, както ви казах. Тук имаме точка на гласата, кога да е най-тежко. В начална, в средна или в крайна. Като сега ще видя къде ще го наглася и се прави на обратната страна, така че ви обърна гръб. Да, мисля да го наглася на... Сега ще видя всъщност. Ще го наглася на начална. Да, на начална ще го наглася. Окей.
супер съм мога да го водя и като работна серия това. Направих около 15-20 повторения. Не броя. Гледам направих колко се може повече. Но вече усещам, че рамената и гърдите всичко ми е изтръпнало. И ще ме видите, както ме видяхте на смит машината, на дроп серията, как правя едни 3/4 само бутания тук стимул. Винаги имам такива добавени. Мисля, че перфектно тренировката се състои от малко добавено от всичко. Това са такива форснати повторения. Ако имах тренировачен партньор в момента с мене, ще го накарам даже да направя малко повече. Защото дори и това бутане тук, дори и това движение от тази точка, отново е съкращение на мускула. Отново ще доведе до мускулна хипертрофия. Това не е пълното движение на обхват от долна до горна точка. Но преди това има пълно, не е проблем да направя и половинесто. Или 3/4 от движението. За още 5, 6, 7, 8 изфорсирани бройки. Няма да доведе до нещо негативно. Окей, работим. Днес съм малко по-тих, понеже ми е доста уморен ден. И разберете, че това нещо, което го правя изцяло заради вас. YouTube нямам никакъв профит от YouTube. Никакъв. Профита ми от YouTube, ако мога да го кача някъде да го видите, е по 5-6 лева на клип. Максимум. Максимум 10 лева на клип да съм вземал. Така че това не е за пари. Това е изцяло за вас. Да видите как минават моите тренировки, моята подготовка и да може да извлечете и научите малко от мене. Все пак се занимавам с доста неща и малко хора осъзнават всъщност колко е трудно да си инфлуенсър. Колко да ни харесвам тая дума, но нямам почивни дни. Хобито и спорта ми си е спорт. Аз трябва да съм 24/7 спорта. В същия момент трябва да съм онлайн. В Instagram, в YouTube, в TikTok, всички тези неща да се поддържат, да се прави контент, да се снима постоянно. В същия момент, ако имам бранд за дрехи, както е New Blood колекцията, която направих, да се занимавам и с това, и с онлайн клиентите ми, и за YouTube видеа. Виждате, че стават малко много неща. И да го правиш това цялото нещо сам, без да имаш отбор, всичко го правя сам. Абсолютно всичко го правя сам. Без помощта на някой. И се насъбира. Насъбира се ментално. Моментите, в които ми е тежко и си ги живявам сам. Не ги снимам. Но има такива моменти. Искаше ми се, но не. Не е розова картинката. И всеки ден е битка. Да, ние 9 до 5 работа до. И аз благодарен съм, че мога да правя това нещо. Но не е лесно дали да работиш за себе си. Много по-трудно е, много по-таксуващо, отколкото 9 до 5, повярвайте ми. И с това нещо или навикваш с времето и се подобряваш, ставаш все по-добър, или ще те пречупи. Добре, ще направя на серия наобратно, да видим как ще се усети по този начин. Мисля, че не е както трябва, но все пак. Не, трябва да се завъртим. Това е за средно рамо. Що осъзнах, че съм снимал на 24 фрейма. Уча се.
Мозъка ми е на 100 места и ми е много трудно да мога да се фокусирам навсякъде постоянно. Така че съжалявам, ако сте виждали видеото да не бъде толкова гладко, в момента е направено на 30 фрейма. Но да. Това е положението. Едно упражнение за трицепс, после едно упражнение за бицепс, може би две и приключваме. Трицепс, стрейт бар пушдаун. Любимото ми упражнение. И това ще е една серия. Една серия, онова го броя за 20-25 бройки. За първа и това е втора. И това е за трицепс. Просто трицепса ми е изтощен. Няма смисъл. И даже за бицепс ще направя само едно движение. И това ще е. Тренировка за днеска. Часа е 5-7 минути. Почнали сме към 4-10. Един час тренировка. Час и 10 минути. Будваща. Перфектно. Окей. Работим. Седокс. Бицепс. Естествено, любимата ми машина за бицепс, която е Скотово. Дали ще е с дъмбел, дали ще е с лост, дали ще е на машина. Аз лично най-харесвам на редувам ги всъщност. Някой път правя с лост. Много рядко. По-често правя на машина. Ако е хубава машината, ако няма машина, правя с дъмбел. Но да, ще направим само 2-3 серии и това ще е. Повече пъмп. Махнах пъмп кавъра. Вече, макар че това е пъмп кавър. Имам пъмп кавър над пъмп кавъра. Защото тениската е 3 пъти хиксел. Отгоре имах 3 пъти хиксел худи. А, случай. А, буза, се тая. Да. Да. Изпочил съм се достатъчно вече. Ще е накрая. И втора серия. Една 25 бройки и тази ще бъде около 15 и това ще бъде за днеска. Нека видим пъмпа. На пъмпах ли са като хората ми не се? Ох, нали мога са блекара. Напълнил съм се с вода целя. Спил съм доста количество. Течности.
пъм па е солиден днеска. Бих казал 8 от 10. Да, 8 от 10.